Хотспот. Ние питаме, вие отговаряте. Доволни ли сте от светофарите в Русе? Не бих казала. Да. Категорично смисъл? Не. Свирят? Ами не ми правят проблеми поне. Значи съм доволен. Зелена вълна няма, какво да съм. Задръстването, особено по царосовете, е ужас. Доволен също, аз съм доволен. Работят си. По принцип да, само че не навсякъде ги имат. Не, не. Ами защото не са съобразени с пешеходните изисквания, примерно. Някога са на зелено, минават и колите. Че миналата година на пантеона, така са ги направили светофарите, че аз когато пресичам, пускат и същевременно и от лявата страна, който завива и засиля, за да не такуват светофарите, и аз пресичам на зелено и той щак и белята готова. Не съм доволна. Да, да. Доволен съм. Хотспот. Ние питаме, вие отговаряте.